хора, днес ще играем Plants vs Zombies и в това видео ще бием боса. След това ще тестваме плантът Cattail в пула, може би в това. И нека да започнем боса. Точно сега. И битката започва! Айде, старт! Стой да усиля музиката. Ако да чуете хубаво. Май много силно я направих. Да, така е по-добре. О, мелон плод. Ако ви харесва видеото, лайквайте. А сега стига съм дрънкал и почвам да играя. Не знам тук що пуснах тая чушка, ама не ми дава друго просто. Ето корн плод. Ах, не мога да кажа хубаво. Корн. Не кор. Ето и то се наведе. Айде, цветя, бийте го. Ще те замразим. И сега почва кеча. А така, цветя, бийте го. Това няма го използвам. А така. Замразяваме планета. Май твърде късно го. Твърде рано, бе, не късно. То пуска само Buckethead зомбите ми играт. Им с боса на кокоса. Сега го отрепахме този. Сега го бием на куче. Тоест как ще го отрепем? То спусната с гадна топка. Развали ми плантовете, бе, гадина. Това ще го пазя. Стига, бе. Гаргенчуар. Готово, изгорихме го. Не, на грешното място го сложих. Не, бе, пак ли тази топка? Не. Не, човек. Не. Не, хора, не. Сега, бой! Бийте го то сега. Сега го отрепахме. Не. Тама нямам добре се дава. Тама нямам нужната за огнената топка и то ще ми пусне ледената. Не тесли, бе. Човек. Аз ето ми е тачката на кюфтета. Гърмящи зомби. Айде сега. Айде. Този път имам чушка. Та пак. Сега ще те убия. Сега. Хората ми е мет на каравана.
Хора! Гаргенчуар! Хора! Гаргенчуар! Олега, работата не е много на добре. Добре, оправихме се. Сега само този трябва да го отрепеме. Не, избяга. Хора. Бънджетата. Този път май вече съм кукнат, хора. Не! Без да искам го размразих този. Не! И бънджетата пусна! Тръпайте ги тези, бе! Не взеха ми! Не. Много гаргенчуари, хора! Ай! Сега положението не е никак на добре. Хора, сега ще загубим. Не бе, хора, оправим се, бе. Да, това го паза. Айде, смоквай си главицата тук. Айде, замръзвай сега. И сега губите. Сега дет този. Сега дет. Не. Отрепайте го. Не. Човек. Хора, отрепахме го. От този сега остана само останки. Получихме 3000. Сега е време да тестваме CatTail. Не, имам реклама. Тестваме CatTail. Ето го горе там. Но проблема е, че първо ми трябват слънца. Изчакайте ме. Хора, плантнахме CatTail. Той в момента се бие. Вижте го. Вижте го какъв е силен. Аз едва минавам по ниво тази игра. Оп, маля. Този плант го рейтвам поне 9-10. Минус една точка, защото ми трябва лилипад. Не, всъщност не е чак толкова зле за лилипада. Просто трябва по повече да слагам, за да мога да убиват по-бързо. Затова бих казал, че ще го смъкнем с една точка. Лямпва на още един CatTail. Вече като са двама стават по-хубаво. Ето така е по-добре, бе, хора. Нищо ще направих 40% в нивото. Тук някъде късме 5 хора. Гледаш, това е много силно. Хора. Вече си променям рейтинга. 10 от 10. Просто вижте как бие Buckethead зомбито. Вижте просто. Гледайте. Те вече го убиха. Човек, това е лудо. Още един направо слагам. Гледайте сега, гледайте.
това беше малко. Вижте сега на какво ги правят. Да ви покажа, Това е лудост. сега ще избера по-добре, ще играя с Бро. на мен играха. Това е напълно откачено. О, не, този дет се дайвава. Този дет са гмурка е тук, не. Не, че е много интересно, просто искам да я тествам. Хора, гмуркаче е тук. Слагам още един катейл. Ало, този гмуркач да се покаже за 5 секунди е умрял. Той ще се мести така до година. О, what? Тия шипове като се напред се връщат да го фанат. What? Хора? Това е инсейн. Напълно инсейн е това. Жалко обаче, че не може да се слага на земята. Хора, ще направим 1000 слънца. Вид. Правим 1000 слънца. Вид. 1000 слънца. 1050 слънца, хора. Това е totally insane. Това е любимия ми плант. Ако ме питате мене. И правя койни от това. И не трябва да правя нищо почти. Те скотки всичко ми правят. Катейл е перфектен плант. Ето сложих това цвете да ми прави койни. Докато си хъбе времето. Това беше, хора, всичко от мене. Аре, чао!